Здравейте, приятели! Добре дошли в Приказ на кухня, аз съм Ани. В днешното видео съм избрала да направя за вас една празнична питка за Коледа или за Нова година. Питката е много лесна за оформяне, но е много красива и ефектна. Ще имаме хубава висока питка, много вкусна, като памук. За вкусни и весели празници! За начало на тази рецепта, тук съм си измерила 500 грама брашно. Много е трудно в една рецепта, особено когато става въпрос за питки, погачи и така нататък, да се каже точно количество брашно. Защото много зависи какво брашно ще използвате. Аз в този случай използвам брашно тип 500, абсолютно съвсем стандартно. Много зависи и на коя марка ще ви бъде брашното, много зависи големината на яйцата, така че по различен начин се усвояват. Съответно може да му трябва малко повече течност или малко повече брашно. Това, което аз обичам да правя, е да слагам в началото по-малко брашно. Винаги, дори да следвате, независимо дали моя рецепта или на някой друг, винаги от предписането в рецептата, слагайте по-малко брашно. Защото брашно лесно се добавя. Когато месите, виждате, че тестото е твърде рядко, ще добавите още. Но ако в началото сложите твърде много брашно и замесите едно твърдо и тежко тесто, колкото и течност да му добавяте, когато е за питка или за покача, просто ще отиде в кофата или може да си го печете, ама няма да е така хубава. Така че ви съветвам, винаги слагайте по-малко брашно. Казвам, че тук съм си измерила 500 грама брашно, имайте едно на ум, плюс-минус, с 200, дори до 200 грама може да варира количеството. Затова ще сложа половината от брашното, като ще го пресея, т.е. горе-долу около 250 грама брашно слагам. Задължително се пресява. Един път е абсолютно достатъчно. Сега, какво следва тук? Ами да сложим сухите съставки. Тоест, започвам с маята. Ползвам 7 грама суха мая. Изсипваме си при брашното. Една чайна лъжичка захар. И една чайна лъжичка сол прибавям. С помощта на телена бъркалка хубаво ще ги смеся, така че добре да се смесат, объркат в брашното. Сега към брашното, маята, захарта и солта правя така едно кладенче в средата. Изчупвам 2 яйца. Лекичко ги разбъркам с телената бъркалка. Тук имам 2 супени лъжици кисело мляко. Изсипвам си млякото вътре. 50 мл олио прибавям. И 200 мл леко затоплено прясно мляко. Най-вероятно ще се образува една каша, като към нея ще трябва да прибавим и брашно, докато замесим хубаво меко тесто. Забелязала съм, че някои много се притесняват от това да месят, най-вече, че не знаят точното количество брашно, затова и по този начин започнах това видео. Не се притеснявайте, тесто трябва да се меси спокойно. Ето сега виждам го, лепкаво е, ясно е, че му трябва още брашно, но просто прибавям, бавно, ако трябва щипка по щипка, постепенно, така че за да не стане пък твърде, твърдо. Ма не се притеснявайте, точно количество нямам при питки. Както казах, много са факторите, които влияят. Най-вече питка трябва да се меси със спокойствие, с настроение, така че да бухне, да стане хубава. Ето всичко вече хубаво съм си объркала. Виждам, че ми трябва още брашно, така че започвам малко по малко да си прибавям. Меся си в началото в купата. Аз съм от хората, които много не обичат да си цапат ръцете, когато месат, т.е. сега. Тестото ми се събра на топка, така че си го изсипвам върху набрашнен плод и си го домесвам хубаво. Аз вече използвах цялото брашно от 500 грама и в момента съм си подготвила още една чайна чаша. В крайна сметка, в края на рецептата ще ви кажа точно до грам
сега колко съм използвала брашно, горе-долу да имате някакъв ориентир. Това е една от най-полезните неща, които може да си купите. Това е пластмасов нож. Той за тестото се води. Но е много полезен точно в тези моменти, когато тестото започва да ви лепне. Много лесно се изчисти с него плото. Така че бих препоръчала на всеки, който обича да меси и готино му е да меси, да си го закупи, защото е голям помощник. Още доста ми лепне, така че добавям брашно. Сега, когато усещате, че вече е все по-малко и по-малко лепне, не маже толкова, както се казва по плота, когато по този начин месите, започвате по-по-маничко да добавяте брашно, просто щипчица, както се казва. Колкото повече месите, толкова повече се загрява тестото, толкова повече се развива глутена в него. Както виждате, доста еластично е моето. Това, което мога да кажа, че още може би към 120 грама прибавя, което означава, че горе-долу около 600 грама са ви достатъчни. Просто искам отблизичко да видите. Ето тестото как изглежда. Както виждате, силно еластично. Не остава следи. Мекичко. Една идея, когато престоява и се отпуска, може съвсем леко, както виждате, да се разтегля. Ето виждате, все едно отпечатък да прави, но не мажа. Намаслявам си ръцете. Хубаво го изтеглям. Ето така, прегъвам краищата, долната част. Да стане на едно хубаво топче. Намазнявам си купата. Аз използвам тази, в която съм месила, като видам така да поубера, да я поизчистя от тестото и от брашното. Все малко мазинка слагам. Слагам си и тестото. Притискам го лекичко. Покривам си го със свежо фолио за съхранение. Слагам си една кърпа отгоре и го забравям, докато удвои обема си. Тестото ми вече е в тасъл, така че е време да го оформя. Ето тук, току-що си разтопих 50... Ето тук, току-що си разтопих 50 грама масло. Сега го оставям на една страна да си се охлажда, а през това време ще си оформя и питката, което става изключително лесно, изключително бързо, много ефектно и красиво. Тази питка е много подходяща точно за такива празнични хубави поводи, Коледа, Нова година, рождени, за всички хубави празници, защото е във формата на слънце. И по-по-по-по. Слагам си буквално една щипка върху плота. Съвсем леко наръсвам просто. Премесвам го съвсем леко и нежно. Ето така. Без много да натискам. Сега тестото ще го разрежа на 4 еднакви части. Аз правя така. Един път тук по средата. Един път тук. И ето тук. Оформям на топче. Изтегляме. Притискаме краищата. Набръшнявам си отново плота. Питките, които тук изчакват, ги покривам с кърпа, просто да не хващат кора. Сега разточвам. Всяка една от питките се разточва. Не трябва да бъде много тънка, но не трябва да бъде и много дебела. Ето така, виждате как е разточен. Слагам го на една страна, за да си освободя място за точене на другите питки. С разтопеното масло намазвам тази кора, първата кора. Отново съвсем маничко набръшнявам плота и започвам с разточването на втората питка. Вече съм си разточила и втората питка, така че си взимам тестото и го слагам върху първото. Гледам така да го наместя, че да си бъде плътно едно върху друго.
Да, да дойде малко по-дълго, малко по-късно, не се притеснявайте, това не е от толкова голямо значение. Отново намазвам мобилно с масло и продължавам така и с останалите две питки. Като върху последната питка, т.е. най-отгоре, не слагаме масло, не мажам с масло. Слагам една чашка горе-долу в центъра на питката. Ето така. И права разрези. Общо 8 на брой. Сега взимате едно парче и правите така. Усуквате. Един път. Два пъти. Изглежда и финално питката. Забравих да ви кажа, задължително самите разточени питки си ги редете върху хартия за печене, защото ако си ги наредите върху плота, след това ще ви е доста трудно да я преместите. Така че питките една върху друга се оформят върху хартия за печене. И ето го и финалният резултат. Подготвям си ринга, с който ще пека питката, като намазнявам хартия за печене с олио, за да може да залепне добре по ринга. Първо ще измеря точния диаметър. Намазвам питката с останалото масло. Ето я вече и питката как изглежда финално. Сега ще ви кажа защо използвам ринг. Специално за тази питка нямам подходяща форма. Това, което се получава при мен е или формата ми идва твърде малка, или пък е твърде голяма. Ако е твърде малка формата, рискувате питката твърде много да се надуе и дори може да излезе извън нея, да почне да ви капе по формата, доста неприятно се получава. Другият, който не е чак толкова фатален в момента е, ако тавата ви е твърде голяма, тогава просто питката няма да е така висока, ще бъде малко по-нисичка, но пак би се получило. Аз затова много предпочитам, когато става въпрос за питки и разни такива печива, тъй като доста права, най-разнообразни, не мога да помня коя най-добре прирягва в коя тава, затова просто си оформям с ринга, затова съветвам, наистина това е едно от нещата, които са много полезни в кухнята, освен за направата на торти и за питки. Слагате си питката, ринга слагате около самата питка, така че добре да приляга и това е. Както виждате, сложила съм и хартия, която е намазнена, за да можем да не рискувам питката да ми залепне отстрани. Сега трябва отново да втаса, докато два пъти си удвоя обема или както се казва, като видите, че питката вече добре е бухнала, значи е готова. Аз обичам двойно да си ги покривам, което означава, че слагам или някакво найлонче, или както сега в случая ще ползвам свежо фолио за съхранение. Отново ще си я сложа във фурната да втаса. Имайте предвид, че сега това втасване е много по-бързо, особено ако е във фурната. До 40 минутки вече може да ви е втасала питката и да е готова за печене, така че не се отпускайте да се въртете, за да наблюдавате. Така, покривам се с свежа фолио, слагам кърпа и на топличко да втасвам. Тестото вече ми е втасало, така че си пускам да ми загрява и фурната. Питката ще я пека на най-ниското ниво във фурната, на включен горен и долен релтан на 180 градуса. Питката се пече горе-долу за около 45-50 минутки. Трябва да наблюдавате. Ето може да видите и как се е получила на този момент, т.е. нейното втасване. Преди печене задължително трябва да намажа питката. Аз съм избрала да я намажа с един жълтък и малко мазнина. Сега добавям олио. И със сместа от жълтък и олио намазвам хубаво питката отгоре. По време на печеното, ако усетите, че твърде бързо се зачервява отгоре питката, а тя все още не е готова, т.е. не са минали поне 45 минути най-малко за тази питка, то покрийте с алуминиево фолио, не плътно,
така свободно го сложете отгоре, за да не ви загори питката. Смаково семе ще поръса средата на питката. А отстрани питката поръсвам с слънчогледови семки. Така, готовата питка вече е готова за печене. Питката се пече, а ви имате 5 секунди, за да харесате този видеоклип и да ми напишете в коментарите дали сте решили да приготвите питка за Коледа или Нова година. Разбира се, останете и до края на видеото, за да видите и крайният резултат на тази похавелка. Е, приятели, ето я вече и готовата празнична питка. Виждате колко е висока, колко е тържествена, колко е красива. Уверявам ви, колкото на външен вид ви харесва, толкова и на вкус ще ви хареса. Изключително мека е, изключително нежна, пухкава. Хубавото на тази рецепта е, че може спокойно да си я приготвите от предишния ден, защото макар и цяла нощ престояла, тя е все така мека, въобще не изсъхва, въобще не става твърда. Прекрасна е. Сега ще я разчупа, за да може наистина да видите и отвътре каква хубава. Вижте само страниците колко са меки и пухкави. Еми, е, за това ви говорех. Хайде сега да я разчупа. Гледайте как се дели като на кончета. Вижте. Душичка. Това е тази питка. Не можеш да се насладиш на този невероятен вкус, на тази пухкавост, както се казва. Наистина пригответе си я, защото това е истинска празнична питка, която трябва да присъства на всички хубави празници, на всички хубави наши поводи. Благодаря, че отново избрахте Приказна кухня и бяхте с мен, Ани. Целувам ви и ви прегръщам. Пожелавам ви весели и вкусни празници!